Семейството е не само първата социална клетка, в която всеки от нас расте и се формира, но и е основата, върху която се изгражда здраво и устойчиво общество. Традиционното християнско семейство е било и продължава да бъде стълб на социалната стабилност и културното съхранение. Въпреки бързите промени и предизвикателствата на съвременния свят, именно семейните връзки и ценностите ни дават опора и посока. Но какво точно прави традиционно християнско семейство толкова важно за обществото? На първо място това е мястото, където се предават основните морални и етични ценности. В семейството се формират първите уроци по справедливост, състрадание, уважение и отговорност. Родителите, като основни фигури в живота на децата, играят ключова роля в тяхното възпитание и развитие. Те предават на децата не само личен пример, но и учат на уважение към другите и разбирането на понятия като добро и зло. Една от основните ценности, които се предават в християнското семейство, е любовта към ближния. Това е не само религиозна заповед, но и основен принцип за създаване на хармонични и устойчиви връзки, както в рамките на семейството, така и в обществото. Когато децата растат в среда, където са обградени с любов и подкрепа, те са по-склонни да развиват тези ценности и в отношенията си с другите хора в по-широк социален контекст. Традиционното семейство също така е източник на културно съхранение, чрез ритуали и обичаи, като празнуването на християнските празници, семейните събирания и предаване на народните традиции. Семейството създава връзката с културното наследство. Това е от особена важност за едно общество, защото традициите и културата формират не само личността на индивида, но и облика на цялата нация. В традиционното българско семейство празниците като Рождество Христово и Велик ден не са просто дни от календара. Те са моментите, в които семейството се събира, свързва се с духовното и укрепва връзките помежду си. Освен религиозното значение, тези моменти представляват възможност за предаване на обичаи и традиции на следващите поколения. Така, освен че запазваме вярата си, съхраняваме и културната си идентичност. Семейните ценности играят ключова роля за изграждането на здраво общество. Възпитанието в семейна среда, основано на морални принципи, като отговорност, съпричастност, честност, формират индивиди, които допринасят за социалната стабилност. Когато децата научат семейството как да бъдат отговорни към другите и да спазват определени морални норми, те пренасят тези ценности и в своите взаимоотношения извън дома. В резултат те изграждат по-силни връзки с общността и се превръщат в активни и съзнателни граждани. В същото време семейната структура създава чувство на сигурност и принадлежност. Когато хората имат стабилни семейни връзки, те са по-устойчиви на външни предизвикателства и стрес. Семейството е мястото, където индивидът намира подкрепа в трудните моменти, където може да сподели своите тревоги и радости. Тази подкрепеща функция на семейството е ключова за менталното и емоционалното благополучие, на всеки един от нас. Не на последно място семейството предава основите на гражданското поведение. То учи децата как да бъдат отговорни членове на обществото, как да спазват правилата, да зачитат авторитета и да се грижат за другите. В християнското семейство тези уроци се основават на вярата и на духовните ценности, които са неразделна част от обществените норми. В съвременния свят, където традиционните семейни структури често са поставени под натиск, е важно да разберем значението на семейството като основа на обществото. То не е просто социална единица, а среда, в която се формира нашето разбиране за морал, култура и отговорност. Здравото общество се гради върху здрави семейни връзки, които дават на индивидите чувство за принадлежност, сигурност и морална устойчивост. Затова и ролята на традиционното семейство в България остава толкова важна. То е източник на стабилност, сила и духовност, които ни помагат да устоим на предизвикателствата на съвремието и да запазим нашата културна идентичност за бъдещите поколения.